Държени в българския футбол. След скандалните изказвания и обвинения на Любослав Пенев. Коментарът на Йордан Мечков. Как спортен автомобил, конструиран от българин, привлече вниманието на най-голямото изложение за спортни коли в Бирмингам. Има ли психически натиск на длъжниците от фирмите, които събират дългове и защо все още няма регламент за техните правомощия? Бяха обиди, то не бяха заплахи. Направо ме е срам да кажа как ме наричаха и какво иска да правят от мен. Денят започва точно в 6. Знаете ли, че... Ребрата ти ще се потрошат. Ребрата ти се вижда.